Здравейте, приятели, от Работинички с Ив. Сега е момента да се абонирате с камбанката, за да не изпускате нищо от новите ни видеа. А в днешния епизод ще разберете как да си направите декоративно яйце от плъстена вълна. Останете до края на видеото, за да разберете как, а сега какво ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на MRBG. И така, за днешния епизод, за да си направите яйце от плъст, ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на MArt тази мериносана вълна от Fields, която съм взела в няколко разцветки, в случая в зелено, тук е така в два нюанса, по-топли на жълтото и розовото, бял цвят и няколко нюанса на синьото. Ще ви трябва шнур-канап в различни разцветки. В случая аз ще използвам едно конче, за да може яйцето все пак да се закача. Ще ви трябва чашка с топла вода, ще ви трябва сапунче, ще ви трябва един комплект с игли, които след това ще плъстим вълната в яйцето. Разбира се, ножичка и едно шило. Опс! И едно шило, което ще направим реално дупката за закачването на въженцето. Тук съм си приготвила бъбъл фолио, на което реално ще работим с топлата вода и сапунчето. Ще видите защо след малко, когато преминем към изработката. И така, приятели, първо си разопаковаме всички цветове от мериносената вълна. Първият цвят, с който ще работим, е белият цвят. Ще направим едно бяло яйце, това ще ни е основата. Така, разтиваме си го, взимаме си една част. След което, виждате, тук съм си приготвила бъбъл фолио, на което ще работим с водата и сапунчето. Но първо ще си разтиваме белият цвят. След което преминаваме към изобразяването на това, което си представяме. В случая аз ще направя моите любими цветя. Знаете, аз много харесвам цветята. Ще използвам ето тази вълна, която е в много приятни топли нюанси. На жълтичко, оранжево, розово. Ето така оформям цветенцето. Самото листенце. В никакъв случай не ползвате ножичката да режете самата вълна. Отделяте си я с пръсти. Виждате как аз го правя. Така, сега ще добавим и малко зелено. И сега с най-тъмния нюанс на синьото ще направим една точка за контраст в средата. Сложим малко и по листенцата. След което преминаваме към водата и сапуна. Отделяме си преждите настрани. Тази техника се нарича мокро плъстене. Както казах, с топлата вода поръсваме вълната. След което хубаво си насапунисваме. И почваме да търкваме. След което и от другата страна.
След което навиваме така на руло. И стискваме видата. И мачкаме. Колкото повече мачкаме, толкова повече се спластяват цветовете. С тази техника, освен да напластите яйце, както в нашия случай по случай Великден, можете да го оставите и на това ниво. Ако искате да ви стане по-плътно и по-обемно, за да го използвате за някое пано, да речем, е хубаво с повече прежда да работите. И така, обръщаме от задната страна. И с помощта на игла започваме да набоцкваме яйцето. Сега идва момента за отделяне на другото количество. За него ще ни трябва ножичка. След което започваме да умесваме добре. След което отново си мокрим ръцете и умиваме със сапун. И започваме да разтъркваме яйцето. Хубаво е, приятели, самата прежда да прилепне хубаво по яйцето, затова използваме и топла вода и сапун, за да може хубаво да се спласти. Това е идеята на пласта. В случая ние правим нещо елементарно, което всеки начинаещ може да направи. И така, приятели, след като сме загладили от всички страни и вече е придобило форма на яйце, е хубаво да го оставим на слънце, за да изсъхне напълно, да може самия плъст да се втвърди. И след това, с магията на монтажа и на камерата, ще ви покажа следващата стъпка. И така, приятели! Приготвила съм ви специална изненада. Ако нещо не става с лепило, то става с ново лепило. Любимия ви пистолет за горещ силикон, който, разбира се, можете да откриете на онлайн магазина ни на MRBG. А сега преминаваме към канапчето и дупчицата, която ще вкараме канапчето с малко лепилце от горещия ни силикон. Така, в случая, ето тук отгоре, сега подупчваме. Една хубава дупка с шилото. И си избираме цвят, след което си връзвате, тук от едната страна съм връзала, от другата също връзвам едно малко възълче. Точно в началото. Сега с помощта на шилото набутваме навътре, след което за допълнителна здравина, както разбрахте, ще използваме горещ силикон. Ето тук отгоре, в началото на дупката.
След което го изключваме, не ни трябва много. И изчакваме да изсъхне лепилото. И така, след като е добре изсъхнало, вече имаме и закачалка за нашето яйчице. Ето виждате как се получи. Много симпатично. В случая това е за начинаещи. Ако искате да правите някакви по-интересни форми, пишете в коментарите дали искате да направя такъв епизод, да речем с топка. И вече, нали, да се виждат разни изображения по нашата основа. Благодаря ви, че гледахте днешния ни великденски епизод. Бъдете живи и здрави. Последвайте ни в останалите ни социални мрежи, като TikTok и Instagram, които ще откриете долу в описанието. А от мен довиждане и до нови срещи!